Както обяснява Freehand Media, продължавам направо на границата на нарушаване на закона, обаче минавам надясно, защото мога да се нарушавам пак закона с граница и мнението, че с мултимилионер аз, там където ми утежнявате мъките, не се преснявате, удоволствието е. Аз съм шофьор и собственик на автопока, с 60 км в час и повече мога да карам на магистрала без проблем, що ли? Аз държа двигателя си в бъдещия си автомобил, някой го направите, в Англия няма смисъл. Просто казах едно нещо. 86 коня, зеления звяр, зелената човече, пътта бе допал живота на първо място. От 86 с 290 коня до 540 до 1080. Но ще ви кажа за едно нещо. Също се 490 на 980 коня за първото и второто. Аз мога да го направя, защото съм анализатор. Това е моят двигател обаче. Да знаете, не, има една разлика от 200 коня. Така че съм конкурент на руснаците, обаче пък знам едно. Ти може си конкурент, обаче нямаш толкова голям актив да се изправи срещу нас, пък аз се усмихвам, не спирай да продължаваш аз и вие всички, по начин по който да реализирате по някакъв начин вашите цели. И умножението, знаете ли колко е? 980 конски сили по два пъти. Чакайте, че аз забравих мощността. Аз сега станах, то не е лесно. За един ден толкова много изчисления в мозъка не е лесно. Затова трябва храна, почивка и на тая възраст да си балансираш енергията си вътре и отвънка. Като човек. 980 по 2 е 1800, 1900 и колко? И 60. 1960 конски сили за среден клас автомобил, да не си личи по принцип за 545. Това е софтуера и хардуера и смарт всичко. Това е нещо, което аз държа тук, обаче не рискувам 10 лева. Знаете защо? Левчето от 1997 година е между 10 и 50 лева. Само в извън инфарктни ситуации 10 лева допълнително за кое. Малко по-късно.